Здравейте, добро утро на всички. Днес правя това видео, за да ви покажа какво се случва в община Септември за последната една година с обществените поръчки. Направих си труда, тъй като там администрацията се оказа изключително нагла, изключително такава, която не иска да дава никаква информация, непрозрачна. И затова аз извадих поръчките за една година, за да ви покажа как близо 20 милиона са разпределени между няколко фирми само. Постоянно едни и същи фирми, прави впечатление, най-вероятно това са някакви близки фирми на кмета. И сега ще ви кажа с цифри къде са парите на септемврийци и на коя фирма, каква поръчка, кога е дадена. Точно една година назад, 13 юни 2023, строителна техника ПЗЕОД е взела поръчка за 151 114 лева, като на тази поръчка е единствен кандидат, няма публикуван договор. Тя се явила като единствен кандидат, т.е. други фирми не са се явили. Така. Мега Инвест Холд е другата фирма, която за една поръчка за 341 000 явяват се само две фирми и двете са близки до кмета. Така, следват пет поръчки отново за строителна техника ПЗЕОД, може сами да проверите с кой е свързана тази фирма. Цели пет поръчки от 13 юни, 15 юни, пак 15 юни има. Това е единствен кандидат, друга фирма не се е явила тук. Една поръчка за 20 000, една за 94 000, 141 000, 105 000 и една за 24 000 лева. Тук отново се явява само тази фирма и няма публикуван договор. Втората фирма, която прави впечатление, която получава също няколко поръчки, 5 или 6, Mega Invest Hold. Тя се явява 29 януари 2024 тази година. Поръчка за 44 000, мисля, че има публикуван договор. Има тук една фирма, която е Evergreen Corporation. Тя за първ път се появява. И отново на 23 януари 2024, отново строителна техника ПЗ. Тук са се явили само две фирми. Така, обща стойност на обществените поръчки в община Септември, от това, което аз имам и съм изчислил най-долу, 20 милиона 148 655 лева. Ето това се случва в община Септември. Как на две или три фирми се раздават милиони. Сега не съм проверявал още на какви цени. Но практиката сочи, че в много общини цените на материали, на поръчки, на услуги, всичко е завишено, за да се сложи въздух. Аз бях правил видео и за община Стамболийски, как една детска градина, която струват 300 000 ремонта на детската градина, стигна до 1 100 000. Така че сега на изборите, тези където, специално в община Септември, където нарушават законите и правят билборди, заедно кметовете там агитират за определени народни представители в нарушение на закона, да ги видите къде им е интереса. Ето, интереса им е в тези средства усвояване. И тук също прави впечатление, че въпреки, че са получили покана да кандидатстват за осветление за Ветрен дол, и Ветрен дол трябваше да има безплатно осветление, не ние да го плащаме от Възраждане, те не са се явили на тая покана. Ето, тук няма. Не са направили нищо за Ветрен долци. Единствено за техните фирми. Така че призовавам сега
уважаеми съграждани, особено септемврийци, гражданите на септември, помислете, тези хора не ги подкрепяйте на изборите, защото те продължават да мултиплицират печалба чрез тези обществени поръчки и стават все по-нагли и нагли и имат пари, съответно излишен капитал, и фирмите, които работят с тях, могат да държат хората там зависими, защото те тези пари ги взимат от вас. Така че хубав ден и аз ще продължавам с разкритията, които мога да правя.